Страхотно удоволствие доставихте на тези 20-тина души, които надвикаха цялата 300-местна зала. Добре се справихте. Благодаря ти. Много им благодаря. Благодарим. Супер се. Благодарим наистина. Може би без тях нямаше да се случи това, което се случи днес. Нашата игра, която показахме, публиката ни вдъхнови определено. Знаете, говорили сме и преди, когато има публика за теб, се играе по друг начин. А втория гейм се случи нещо 21-19, направиха ви 6 поредни точки. Случи се така, че аз не спазих позиционна, направих позиционна грешка. Нагърбих се да посрещам на цялото игрище. Посрещнах, разпределителя ми гласува доверие да отиграя. Не можах да вляза в темпо на игра. Случиха се нещата много бързо. Оп-оп в тяхната зала, не можахме да се подсигуриме. Поемам вината за този гейм изцяло, аз съм виновен. Ако бях отиграл първата, всичко свършеше, това е ясно на всичко. Но има ги и тези неща. Искам да поздравя момчетата, които бяха днес на игрището, истински герои. Страшни мъжкари! Искам да отбележа, страшни мъжкари! Жулиен Георгиев, Илия Петков, Алекс Горзов, поздравявам Денимир. Страхотна игра! Ицо, страхотни, всичките дойди! Благодаря им, че след този тежък втори гейм ме подкрепиха. Когато те ме подкрепят днес, кажа, ще ги подкрепя следващия път. Това е отбора. Ние показахме какво е отбор. И все пак да поздравим и отбора на ТТВН, които се бориха през целия матч. Стана хубав матч. Отбора си е моя роден отбор, но излезали на игрището, аз го считам като някакъв вид опонент, дори враг. Щом съм на игрището, трябва да направя всичко възможно, за да ги победя. След матча вече сме семейство, приятели и така нататък. Хубав матч се получи, независимо, че твой отбор падна, но пък отбора, в който играеш, победи. На какво се дължи тази победа според теб? Победата се дължи на много сериозна тренировка, хубава подготовка и според мен матча можеше да приключи много по-бързо. Например 3-0, тъй като в един от геймовете изпуснахме отбора на ТТН. Цяла седмица се готихме за нея, много искахме да биеме и участие беше задължително, защото този матч ни определя голяма част от решаващото класиране. Много се радвам, че бихме, защото наистина матчът беше много труден. А ти също си играл в ТТВН. Имаш ли някакво чувство? Какво да ви кажа? Ти си професионален. Една идея по-специално беше, ама в смисъл свикнал съм. Гледам да играя с момчетата, наистина. Благодарим, за което направиха много голям матч всички. С какво ги победихте? С много тактика от страна на нашия старши треньор, огромно желание, мотивация и един огромен колектив, който без него няма как да стане. Всички ние се борихме заедно и обещах да посветя тази победа на Скалата и на Денимир. Казах им, че ще вземем този матч на 100%, ще дам всичко от себе си и се радвам, че успяхме. Имаш ли някакъв повод да им го посветиш? Просто така. Казах, че излизам, за да играя за тях.